Дочух от един много голям готвач българин. Ти си бил единствения, който е бил толкова близо до това да вземе твой ресторант Мишелин звезда. Обаче заради този случай му отрязаха вихлата. В един даден момент аз си мислех, че съм безсмъртен. Мога да спа по 2 часа, мога да спа по 3 часа, пак ще стигна ли до там? Топ готвач, който знае какво е да преодоляваш трудности. Шеф Андре Токев. Живее между Германия и България. Мастер шеф готвач Андре Токев. Черпи вдъхновение от Алжир, Франция и Австрия. Шеф Андре Токев. Готвачите там просто прегарят. Ти имат нужда от ял от наркотици, ял от алкохол. Как се влиза в затвора? Какво казваш на женати, на децата? Аз не можех и да планувам какво му очаква, какво ще бъде. Слогана, че няма невъзможни неща, си остава за мен. Абе, изведнъж срещате двамата в затвора. Той се самоуби. Новите пътешествия на ловци на храна започват. Нямам търпение да пътувам наблизко и далече. Създават месо, бе, човек? Не само месо. Се оказва, че децата от малка възраст до 6 годишни, всичките 100% могат да са гении. Значи нещо се чупи след това. Иначе, за какво сме на тази земя? В смисъл да сме ни роботи ли?